Прибрали ги всичките, тати? Той си беше такова. Решил, че ще ги прибере и това. Да видим. Искаш да ги изкараме пак да ги прибереш? Браво! Всичките ги прибра. Мамо, прибра ги всичките и затвори кутийката отгоре. С капак. Така. Добре, дай да ги изкарам. Така. Ще ги прибереш ли? Така. Прибираш ли, тати? Браво! По две. Не по едно, по две ги слагаме. Давай. Браво! Браво! Омръзна ли ти? Ти ги прибра веднъж всичките и вече не ти се прибира. Я покажи. Мръсна ти гащи? Те моите ли са? Благодаря. Опа. Благодаря. Аз ще ги взема. Аз ще ги сложа сега. Нищо, че съм мръсна. Пропусна едното. Къде отиде? Там ли отиде? Така. Аре вътре. Всичко вътре. Браво! Пръксумкачката не е ли вътре? Така, пусни да чисти. А това? Купчетата? Кой ще прибере купчетата? Как ще паднеш? Кажи, аз не съм толкова стежък. Аз не съм толкова слег вече. Опа! Слънце бънджите отдолу ще се заклещи. Какво правим? Прибираме купчета. Браво! Спряха те пръксмокачка.